Здравейте! Сега ще покажа един трик, измислен от мен, но има много варианти на самия трик. Така, все пак аз ще покажа моят вариант. Зрител се избира две карти, или двама зрителя се избират по една. В случая картите са десятка купа и поп-каро. Поп-каро особено отгоре, а десятка купа отдолу. Ето така. И сега бъркам картите. Чакайте, че се обърна една. Така, може да направим две рифълшъпа. Не се получи много добре, но както и да е. Може да месим още малко. Няма значение. Така. И след когато духна, или когато штракна, картите излизат от тестето. Нека ви покажа как се прави този трик. Зрител си избира тази, аса купа и валец платия. Тези две карти. Едната е слагаме отгоре, а другата отдолу. Аса купа и валец платия. И сега контролираме горната карта и долната също. Ето така. Издърпваме и тя става най-отдолу. И слагаме карти, докато стигнем до последната. Последната слагаме най-отгоре. Последната е аса купа. И така може да го направим пак. И така пак са на същите места. Ето валец платия и аса купа. Относно рифълшъфа, пускаме асакът и следващата карта и вече пускаме и другите карти и гледаме валец платия да дойде отново най-отгоре. Ето така. И ето общо взето бързия вариант. И когато штракнем, издърпваме горната и долната карта. Ето така, тези карти са хлъзгави. И като го направим малко бързо, не се забелязва много. Надявам се да ви е харесало. Коментирайте, лайквайте, ако имате някакви въпроси, питайте ме. И това е общо взето.